Очакваме на стълбичката на победителите Дарен Кирилов Далян, Данил Вълчев на колите и Валерий Станев Астери. ...50 метра свободен стил момчета група Е. На трето място Дарен Кирилов Далян 45-10. На второ място Данил Вълчев на кулите 43-60. Шампион на 50 метра свободен стил момчета група Е. Валерий Станев Астери 42-62. И последна дисциплина от първия полуден 50 метра свободен стил момичета. Награждаване за група А. Очакваме Селин Ефраимова Далян, Мануела Манолова Тодорджа, Надежда Ковачева Долостол. ...50 метра свободен стил момичета група А.